Набързо ще ви разкажа за разместителното свойство. Разместителното свойство е свойството да разместваме две неща. Например, ако имаме кръгче плюс квадратче, това мога да го покажа едно и също като да събера квадратче плюс кръгче. Тоест да им размена местата. Това е едно и също. Това е същото като това. Разменям им местата и нещо не се променя. Това е разместителното свойство. Събирането има разместително свойство. Изваждането няма разместително свойство. Ако говорим за изваждане, и ако имаме да извадиме кръгче минус, т.е. квадратче минус кръгче, не мога да напиша кръгче минус квадратче. Това не мога. Не мога. Не. Не мога. Когато имаме изваждане. Когато имаме събиране, можем. Когато имаме изваждане, трябва друго да направим. Когато имаме изваждане, ето имаме, например, кръгче минус квадратче или правоъгълниче, както и да е. Ако искам да преместя правоъгълника отпред, аз трябва да го преместя заедно с неговият знак. И тогава ще стане минус правоъгълник. И сега тук е тънкостта. Какъв е знакът пред плюса? Когато няма знак, значи е положителен. И ще си го напиша. Това нещо, както е написано тук, е същото, като да напиша един плюс отпред. Само че аз съм го написал. И ето, имаме правоъгълник плюс кръг. Но имаме минус правоъгълник плюс кръг. Къде се прилага разместителното свойство? Ами при обикновените естествени числа, естествените числа са тези, с които броим. Ако ги събираме така, 5 плюс 6 е същото като 6 плюс 5. Това е равно на 11 и това е равно на 11. Същото е когато имаме дроби, обикновени дроби. 5 седми плюс 11 21 е равно, няма даже да го смятам, защото всъщност няма да го смятам, просто ще ги разместя е същото като 11 21 плюс 5 седми. Няма да го смятам, защото не е целта на това видео да го смятам, а да видите, че можете да им разменяте местата и резултатът да остане същия. Защо ни трябва това съдружително свойство? Ами то ни трябва, защото понякога искаме да поразместиме нещата, които смятаме и трябва да знаем кога можем и кога не можем. Например, имаме 1 седма плюс 3 пети плюс 4 седми. И аз всъщност това нещо ще го сложа ето тук. 4 седми ще го сложа преди 3 пети. И това е равно на 1 седма плюс 4 седми плюс 3 пети. И сега ето тези двете, понеже са с еднакъв знаменател, аз ще мога да ги събера. И вместо да събирам накуп всичките, иначе можех ето още от тук да ги събирам, намирам общ знаменател 35, тук става
тук умножавам по 5, тук умножавам по 7, тук умножавам по 5 и става една сложна работа. Но може и да не е толкова сложна, зависи от целта, която сме си поставили. В случая, идеята на разместителното свойство е да знаем кога можем да разместим едни неща. И аз всъщност ето това го разместих и го сложих. И сега тези двете, като ги събера, става 5 седми плюс 3 пети и няма как да се разминеме от това все пак да намерим общия знаменател и да ги съберем. Общия знаменател е 35, умножаваме 5 по 7, 35. Тук отгоре умножаваме, т.е. това не е умножаване, а написваме си с какво ще умножиме цялата тази дроб. И другото е, ето тук, с какво ще умножим за тази дроб. Тук умножаваме по 7, тук умножаваме по 5, но това да знаете, че е по метода Just a Prasta, а не по най-правилния метод. Но това е за да го да си намерим един метод, който да разбираме, но там нататък да градим нагоре. Тази петица какво означава? Означава, че ще си припиша 5 седми и сега ще умножа по 5 отгоре, ще умножа по 5 и отдолу. Това означава, че аз съм разделил на още 5 части. Първо е разделено на 7 части. Това дето е разделено на 7 части, съм го разделил на още 5 части. В същото време съм умножил и броят на частите с 5. Тоест, те са били са 5, стават 25 отгоре. Отдолу са били 7 и стават 35. Плюс 3 пети по 7 седми. Или всъщност написано по друг начин. 3 по 7, повърху 5 по 7. И това какво прави? Това е 25. Това прави 25, 35 плюс 3 по 7, 21, 35. И това прави 46, 35. Няма да се опитвам да го съкръщавам, няма да се опитвам да го правя на смесено число, защото целта на това, което показвам, е да видите, че имаме разместително свойство. Разместителното свойство е и на други места. Например, ако аз имам 5 по 3, това е същото като 3 по 5. Тоест, ако аз имам 7 по 2 по 3 по 5, аз мога да ги поразместя. И понеже 2 по 5 прави 10, аз искам двойката и петицата да са заедно, а пък седмицата и тройката ще останат заедно. 7 по 3 по 5 по 2. Тези двете правят 10. И това е равно на тези двете пък правят 21. 21 по 10 е равно на 210. Къде още имаме разместително свойство? Разместително свойство имаме в не само при дробите, то няма значение какви числа използваме. Когато имаме плюс, можем да ги разместваме кое отпред, кое отзад. Например, имаме 23,7 плюс 16,5. Можем да го направим обратно. 16,5 плюс 23,7. Разместваме ги и резултатът се запазва. Още един пример. Пак 23,7, обаче този път плюс
64, 173. И това е същото като 64, 173 плюс 23,7. И най-ново това ни трябва, когато събираме повече от две неща. Но в математиката трябва да запомните, че всичко се свежда до събиране на две неща. Или всъщност тези, как се казват, винаги всички действия в математиката могат да се сведат до едно нещо, действие, друго нещо. И ако ние усвоиме какво да правим с когато са само две нещата, ще можем да го покажем, вече да го приложим и в по-голям мащаб. Например, ако имаме 16,5 плюс 1,8 плюс 42,16 плюс 30%. Ние, понеже знаем как да сметнем тези двете, ще можем да измислим как да сметнем цялото. Защото е достатъчно да знаем математиката, това как се прави, а останалото да го мислим после. До тук с разместителното свойство при дробите.